Здравейте, приятели! Днес ще направим пили фрикасе. Нужни продукти за соса: краве масло, олио, сол, черен пипер, брашно, лимонова кора и чесън. За пили фрикасе също ни трябва и пилешки пържоли от бут. И едно яйце за сгъстяване на соса и говорим за по-жълто да стане самия сос, да стане по-жълто. Сега ще сложим да направим соса. Значи слагаме маслото, след това добавяме малко олио. И слагаме да се като се разтопи маслото, ще сложим и брашното да се запече. След като се разтопи маслото, слагаме и брашното да се запече. След като се е запекло брашното, по-малко наливаме и малко мляко и разбъркваме да не стане на бучки. Малко мляко разбъркваме по около 400 грама мляко. Вече соса е почти готов, и слагаме яйцето за хомогенна смес. Изпъркваме. Слагаме солта и черния пипер. И слагаме и лимоновата кора за аромат. Махаме от отвън. И ще настържим 10 кг чесън. Изпъркваме. Соса вече е готов.
И след малко ще ви покажем и месото. Как трябва да го нарежем и какво трябва да направим. След като е готов соса, си взимаме да си направим месото. Нарязваме си го наситно. Необходимите продукти, които за месото трябват, са краве масло, олио, сол, черен пипер и, забравих да кажа, да добавя, много се извинявам, и малко бира. Нарязваме си месото на купчета. Но първо ще сложим маслото. И ще сложим и малко олио. Запържаме месото и слагаме черен пипер и сол. Разбъркваме. Като се позапържи малко месото, ще сложим бирата и ще го запържим под капак. Но още искаме какво да се позапържи, ще налеем и ще добавим и тази чашка с бира. Нашето пире вече е готово и слагаме бирата и слагаме под капак да се задуши, да стане още по-сочно. И след малко ще се видим отново, след като се задуши месото. Това е моето пире фрикасе. И да не забравяме, че днеска е цветница. Пожелавам на всички именици, бъдете живи и здрави. Ударете един лайк, абонирайте се за канала. До следващия път.